Минаваме към втората лекция за тайните на пирамидата. Пирамидата е много по-дълбок символ, отколкото е изнесено във всички книги. В бъдеще тя ще се изнася на друго ниво. За сега ще загатнем пътя към едно друго разбиране за тайните на пирамидата. Тъй като тя е била преди Атлантида, и пирамидите произлизат не от бялото братство, а от всемирните братя. Те са произлезли от съвсем друг закон. Както ще разберем и накрая. Така, тайните на пирамидата. Самия връх на пирамидата символизира върхът на виждането. Тук става въпрос за виделината, а не за светлината. След време ще говорим и за този закон. Значи, върхът на пирамидата символизира върхът на виждането. Това е свързано с виделината, а не с светлината. Това означава, че човек трябва да се издигне до това виждане. Ако има стремеж към върха, той трябва да се издигне до висотата на това виждане, което е виждане на Бога. Но това не е още виждане на Абсолюта. Абсолюта има друга позиция, както ще видим накрая в идеята. Абсолюта и Бога се различават. Затова казва учителя, че има едно същество, което е над Бога, но това е опасна мисъл за тези, които искат да я разберат с ума си. Накрая ще кажа нещо и по този въпрос. Така. Този връх символизира още неизвестното и непознаваемото. Значи този връх символизира още неизвестното и непознаваемото. Окултната наука казва, че умът е влюбен в известното. Това означава, че няма никакъв шанс. Значи умът е влюбен в известното. Душата е влюбена в неизвестното, а човешкият дух е влюбен в непознаваемото. Това са три различни неща. Три различни върха. Значи, ума е влюбен в известното. Това е застоя. Душата е влюбена в неизвестното. Тя търси винаги новото. И така се освобождава от застоя. Човешкият дух е влюбен в непознаваемото. Така той се издига на по-висока степен, на по-висока позиция. Ако душата искрено търси, тя ще се домогне до неизвестното, което е съхранено в шестото тяло. Тогава шестото тяло ще изпраща послание на душата и тя ще се обновява. Докато непознаваемото се намира в седмото тяло. Значи шестото тяло ще изпраща послание на душата и тя ще се обновява и тя ще разбере, ще се домогне до неизвестното, докато непознаваемото се намира в седмото тяло. Ако говорим по-дълбоко по този въпрос, неща, които не са изнесени, но които имаме право да загатнем, учителя казва, че непознаваемото е свързано с 8, 9 и 10 посвещение, за които в учението не се говори, тъй като има причина. Но вече има право да се загатнат тези степени. Значи непознаваемото е свързано с три вида посвещение, които са три степени различни. 8, 9 и 10 степен. Става въпрос за степени на посвещението. Разбира се, учителя не е пожелал за тях да се говори, но както казах, ще кажем нещо във връзка с тях. Седмата степен е най-нисшата, това е възкресението. Значи най-ниската степен е седмата, възкресението. Значи тези степени започват след възкресението. Осмата степен е възнесението. Това е много дълбок космически въпрос.
при който се постигат определени способности. Например, учителя казва, за 10 минути цялата Вселена може да се обходи и да се разбере скритата мъдрост в нея. Значи срока е 10 минути, всичко може да се обходи и не само да се обходи, а да се обхване и да се проникне. Докато 9 и 10 степен вече тази способност отпада и се говори за съвсем други неща. Но първо човек трябва да извърви пътя от известното към неизвестното, т.е. от ума към своята душа. И чак тогава, когато познае себе си, може да върви към непознаваемото. В тази връзка учителя казва: аз създавам синовете на светлината. Аз създавам синовете на светлината. И така. Съвсем друга символизира не Бога, а Абсолюта. Тук вече говорим не за видимия връх, а за невидимия. Значи върха на пирамидата символизира от друга гледна точка Абсолюта. Но учителя казва нещо особено за него. Учителя казва, че даже Абсолюта не може да каже всичко за себе си. Значи забележете, учителя казва от името на Абсолюта, че даже самия той не може да каже всичко за себе си. Защо? Защото той е нещо толкова тотално и необятно и непознаваемо, непознаваемо на 4 степени. Значи на 4 различни нива. Значи толкова тотално, толкова необятно и непознаваемо, става въпрос за 4 степени и непознаваемо, че за това той не може да каже дори за себе си и затова слизайки надолу в по-нишите светове, той е казал, след като се ограничил, е казал: аз съм този, който съм. Просто не може да каже нещо повече. Това е един окултен израз. Аз съм този, който съм. Това е много дълбок израз, след време ще се спра да го коментирам. Това е чисто кабалистически израз, както и думата учител. Думата учител е една от най-дълбоките думи и учителя казва строго кабалистически, математически издържана. Тя в нея се разкриват най-дълбоките тайни на живота, защото думата учител не принадлежи в най-дълбокия смисъл, тя не принадлежи нито на битието, нито на небитието. Тя отива отвъд, защото и небитието, дори и безграничната любов, казва учителя, е ограничение за Абсолюта. За Бог тя не е ограничение, но за Абсолюта тя е ограничение. После ще кажем нещо и по този въпрос. Пирамидата е абсолютен принцип. Това означава, че тези, които се занимават с фактите и законите, свързани с пирамидата, никога няма да се докоснат до нейната мистерия. Защото фактите отговарят на идеята за загадки, загадката ще се остане загадка, това означава, че този човек не може да познае истината. Човек, който се занимава с загадки, той не може да познае истината. Човек, който се занимава с закони, той може да стигне най-много до тайната, но тайната също не разкрива нещата. Защото има по-вътрешна тайна, която е скрита в принципа и тя се нарича вече мистерия. Думата принцип, значи думата тайна, отговаря на идеята за закони. Тоест, закони, знак за равенство, най-много можеш да се домогнеш до някой тайна. С фактите най-много ще се домогнеш до някоя загадка. А с принципа ще се домогнеш до мистерията на пирамидата. Затова казвам, че пирамидата е абсолютен принцип. Тоест, принцип означава няма никакви изключения.
Значи, при законите има изключения, затова там има правила, има методи, но при принципите няма изключения. В Атлантида мъдрите толтеки са имали специално име за върхът на пирамидата, което приблизително се е превеждало, тъй като не може да се каже ватанската дума, приблизително се е превеждало вратата към зората. Врата към зората. Това е символизирала ватанската дума на върха на пирамидата. А както по-нататък ще разберем, вратата към зората и това ватанско име е скрито име, което за сега учителя не позволи да се изнася. Това е името на учителя. Но след време ще стане въпрос, като кратък коментар, без да се разкрива името, към този велик път. Това е пътя на другите раси. Всеки, който е могъл да стигне до прага на тази врата, той се е домогнал до силата на така нареченото Мерухим. Една древна дума, която означава вечното вдъхновение. Значи тук става въпрос само до прага. Не да влезеш, а просто ако стигнеш до прага, пак ще повторя. Всеки, който е могъл да стигне до прага на тази врата, той се е домогвал до силата на Мерухим. Има такава формула ватанска от учителя. Някои от вас се знаят. Повтаря се думата Мерухим три пъти. Мерухим, Мерухим, Мерухим. Али Бехар, Махатма, Аум. Това е формула за вдъхновение. Значи Мерухим, Мерухим, Мерухим. Али Бехар, Махатма, Аум. Така. Става въпрос за вечното вдъхновение, което на кабалистически език е наречено Зохар. На кабалистически език това е наречено Зохар или книгата на древното сияние, Махатма Аум. Накрая завършва с Али Бехар, Махатма Аум. Формула за вдъхновение. Значи Зохар означава книгата на древното сияние. Във връзка пак с пирамидата и с вътрешния момент. Учителя казва, че любовта е най-високия връх. Това е атлантски израз. Значи любовта е най-високия връх. И този символ има много значения. Едното е това, че в любовта мрака изгубва силата си. Значи затова любовта е връх. Не всяко нещо е връх. Примерно доброто не е връх. Вярата не е връх. И така нататък. Значи любовта това е най-високия връх. В любовта мрака изгубва силата си. Защото любовта е силата на Бога, която преобразява злото. И така в последствие се е явила заповедта «Люби Бога повече от себе си». Значи «Люби Бога повече от себе си». Това означава, че пирамидата е методът срещу злото. Значи да разбереш тайната на пирамидата, значи да се домогнеш до абсолютния метод срещу злото. И когато в Библията се казва, че Бог е работил до шестия ден, това означава, че и човек трябва да работи до шестия ден. Шестия ден това е шестото тяло. Сведенборг обяснява много дълбоко този въпрос в една от неговите тайни книги. След време ще ви запозная с това. Значи шестия ден означава до шестото тяло. В шестото тяло еволюцията свършва. По-нагоре вече е седмото тяло,
в което човек се ражда в небитието, т.е. абсолютната вътрешна реалност. Но това в учението не е последната дума, тъй като при учителя има още 4 степени, които са от друго измерение. Значи чрез седмото тяло човек се ражда в небитието, т.е. абсолютната вътрешна реалност. Тук вече е абсолютното сливане с върха на пирамидата в окултния смисъл. Значи в седмото тяло се намира абсолютното сливане с върхът на пирамидата. Тук става въпрос за човешкия дух и за тайната, която е скрита вътре в човешкия дух. Тук в седмата степен има две явления. Накратко ще обясня. Значи в седмата степен, в седмото посвещение, в седмото тяло има две явления. Първото. Човешкият дух или шестото тяло се слива с мистерията на Абсолюта, който е наречен тук в случая небитие. Значи слива се с мистерията на Абсолюта, който е наречен небитие. И тук духът изчезва в вечността, в вечното безмълвие. Значи това е единия вариант. Изчезва в вечността или в вечното безмълвие. Защото според окултната наука дълбочината на живота е абсолютно безмълвие. Това е мярка за най-дълбокия живот. Значи дълбочината на живота отговаря на идеята абсолютно безмълвие. Щом имаш още нещо да питаш, щом имаш още нещо да кажеш, още не си постигнал абсолютната дълбочина. Защото там изчезва звука, изчезва даже и мълчанието. След време ще говорим по този въпрос. Второто явление е следното. Второто явление е в това, че ученика остава в шестото си тяло, преди говорихме подобни неща, ученика остава в шестото си тяло и тук той придобива големи окултни сили и истинското си смирение. Значи тези неща са свързани едновременно. Едното без другото не може. Значи придобива дълбоки окултни сили и истинското си смирение. Именно тук се намира другото лице на великата, на великата реалност. Значи именно тук се намира другото лице на великата реалност. Докато в седмото тяло е абсолютната реалност. Има и друга реалност извън тази. И така, всеки, който не може да се издигне до върха на любовта, което означава символично върха на пирамидата, а това са тези, които не приемат божествената любов. Това означава, че те ще се сблъскат с могъщата ръка на Бога, могъщата ръка на злото. Значи те ще се сблъскат с могъщата ръка на злото, което е ръката на Бога. Тази ръка е за само определени същества. За злите, за тези, които отричат любовта, именно за тях е създадена тази ръка на Бога, която е наречена дявола, която е наречена злото, а във всъщност дявола не е зло. Значи това е за тези, които са приели злото. За тях ще има зло, независимо дали те го крият и се представят за благородни, те ще се срещнат с строгата ръка на Бога. Това е именно, за това е създадено злото, за тези, които го приемат. Тъй като има свободен избор, имат право да го приемат, но не могат да се спасят от последствията на ръката на Бога.
И накрая, последната лекция. Високият херметизъм. Високият херметизъм. Определени закони от високия херметизъм. Кой е този, който може да предшества единния? Значи, кой е този, който може да предшества единния? Тъмнината и единния са заедно, но не са съединени. Значи тъмнината и единния са заедно. Разбира се, ако се съединят, тя ще изчезне. Но тъмнината и единния са заедно, но не са съединени. И оттук е всичкото нещастие и страдание, понеже не са съединени. Значи и оттук е всичкото нещастие и страдание. Разбира се, има причини да не са съединени. Той е центърът на центровете. Центърът на центровете е навсякъде, периферия няма. Значи центърът на центровете е всякъде, периферия няма. Единният нямаше да бъде един, ако не беше всички неща. Това, което е наистина цяло, няма части. Значи това, което е наистина цяло, няма части. Кой може да даде на единния нещо, което да го обогати? Това е въпрос без отговор. Значи, кой може да даде на единния нещо, което да го обогати? После, той постига, но е непостижим. Значи, той постига чрез хората, чрез посветените най-различни неща, но е непостижим, остава в сянка. Единният е мярка на собствената си безмерност. Значи единният е мярка на собствената си безмерност, т.е. неизмеримост. И може да бъде разбран само от самия себе си. Значи може да бъде разбран само от самия себе си. Вие си спомняте, когато говорихме за индианците и за числата, значи когато говорихме за числата, ние смятаме от едно до безкрайност. Не можем да броим. Ако вземем да броим по пътя всичките числа, някъде по пътя ще заспим и ще умрем. Не можем да стигнем до крайните числа. Числата на безкрайността. Индианците го наричат дългата сметка. И тя е дълга сметка. Така. Ако отричаш единния, ти разделяш нещата. А възможно ли е по-голямо безумие? Значи, ако отричаш единния, ти разделяш нещата. А възможно ли е по-голямо безумие? Единният е вечно неизменен. Значи единният е вечно неизменен. Единният няма начало, нито край. Краят му поглъща началото. Значи единният няма начало, няма край. Краят му поглъща началото.
Той не е дълъг, не е широк, не е дълбок. Но Той е източника на всичко. Значи не е дълъг, не е широк, не е дълбок. Но Той е източника на всичко. Единството с Него възраства с вечно приближаване. Значи единството с Него възраства чрез вечно приближаване. Тук херметистите казват нещо за двойствеността. Двойствеността е справедливо изгонена. Значи двойствеността е справедливо изгонена. Единният е необходим, за да завърши всичко. Значи единният е необходим, за да завърши всичко. Единният е източника на ограниченията и свободата. Значи единният е източника на ограниченията и свободата. Някои мислят, че хората ограничават другите, други мислят, че еди како си, но тук има намеса нещо по-дълбоко, нещо по-вътрешно, което да даде на хората опит. Чрез живот в съкровенното, човек вече не е в процес на съдбата. Значи, чрез живот в съкровенното, човек вече не е в процес на съдбата. Той е човек, устремен към планът на истината. Значи той е човек, устремен към планът на истината. Брат Михаил казва, мъдрият не се влияе от звездите. Ако отидем по-дълбоко, мъдрият не се влияе даже от слънцата. Но за това ще говорим по-нататък. Въобще звездите нямат пръст и според древните египтяни в човека, освен тези, които сами са се ограничили. Според древните египтяни човек няма обикновена съдба, човешка, а има свещена съдба. И той трябва да се върне в нея. Разликата между световете се намира само в динамиката на вибрациите. Това е учението на Хермес. Разликата между световете се намира само в динамиката на вибрациите. Значи ние не виждаме ангелите, защото те се движат с голяма скорост. Що се отнася до светлината, знаете, тя е около 300 000 км в секунда, но в сравнение с бързината на духа, тя е като биловска каруца. А когато говорим за Бога, вече говорим за понятието скорост изчезва. В тази връзка Айнщайн казал нещо много хубаво. Колко много неща знаем и колко малко неща разбираме. Това е човешкия свят, наистина е така. Значи колко много неща знаем и колко малко неща разбираме. Много точно казано, човека наистина знае много неща и от тук му излизат главоболията. Така. От тънките енергии са произлезли четирите низши стихии, наречени стихии на природата. Земя, вода, въздух и огън. Значи от тънките енергии са произлезли четирите низши енергии, наречени стихии на природата. Земя, вода, въздух и огън. Само много висши същества могат да ползват висшите динамични енергии и вибрации. Значи само много висши същества
могат да ползват висшите динамични енергии и вибрации. Тук само едно малко отклонение ще направя. Много хора се ограждат, психическа защита, четат книги. Някой път и формулите не им помагат. Чертаят кръгови, палят свещи и в определени моменти изгарят, защото има нещо съществено, което не са разбрали. Истинската психическа защита идва от изключителната любов към истината. Имаш ли го това? Защитата вече е на лице. Но трябва да видиш дали искрено е така или си въобразяваш. Дали с ума го искаш или с душата и духа си. Ако искаш да имаш истинска защита, ще започнеш от основното. Иначе никакви техники няма да помогнат. Така. Изкушението е зло за слабия, но то е добро за будния. Защото будния ограбва неговата сила и увеличава светлината си. Значи будния ограбва неговата сила и увеличава светлината си. Единният е центърът. Центърът е всякога вътрешен. Значи единният е центърът. Центърът е всякога вътрешен. Единният тласка в падение и единният възнася. Значи единният тласка в падение и единният възнася. Той излъчва множеството, но се остава единен. Значи той излъчва множеството, но се остава единен. Ако единният пожелае, всичко би замлъкнало. В древната история имало такива случаи. Значи, ако единният пожелае, всичко би замлъкнало. Семето на двойствеността е началото на закона. Значи, ето защо на евреите са дадени заповеди. Понеже са се отклонили от Бога и трябва сега да изпълняват заповеди. На един разумен човек, който е пълен с любов, въобще няма нужда нито от 10-те Божи заповеди, нито от там над 600 на Тора и така нататък и нататък. Просто няма нужда от никакви заповеди. Значи, семето на двойствеността е началото на закона. Закон има, защото има двойственост. Този, който с готовност отстъпва на единния, с лекота ще устои на множеството. Значи, тук в случая една птичка прави пролет, обаче ако е съединена с единния, може да се справи както Давид с една прашка, с не само с един въоръжен, а с много въоръжени, защото Бог е с него. Въпросът е дали така сме съединени. Пак ще повторя. Значи този, който с готовност отстъпва на единния, с лекота ще устои на множеството. Това, което не е от единния, няма стремеж към него. Значи това, което не е от единния, няма стремеж към него. Ние някой път искаме да обръщаме хората, да ги направим вярващи, а не сме станали самите ние. И учителя на едно място казва, ако искате да оправите света и хората, косата ви ще побелее и нищо няма да оправите. Ще стане, защото всеки има лична задача да оправи себе си. Така. На кръста израства той. Не Христос, не някой, и Христос покрай него израства, но второстепенно. На кръста израства единния. Той търси все по-дълбоко себе си. Това е начин да върви към себе си. Така.
Значи на кръста израства той. Който се отклонява от пътя, излъгва себе си. Значи, който се отклонява от пътя, излъгва себе си. И последни три неща. Преди да чуем последната песен. Една песен. Така. Той знае как да дава, но не умее да получава. Значи той знае как да дава, постоянно дава, храни цялата вселена, постоянно твори нови светове, но не умее да получава. Херметистите казват, единият не е отдалечен. Някой мисля, че той е много далече, други мисля, че е близо. Единият не е отдалечен. Той е скрит. Въпросът е дали ще се домогнеш до откровение. Значи, единият не е отдалечен, той е скрит. Единният е ключът. Не казвам ключа на живота, защото това е ограничено. Той е нещо много повече от живота и смъртта. Единният е ключът. И накрая, последната идея за размишление за Абсолюта. За Абсолюта аз подготвям цяла книга, специално по учителя, за нищото, за небитието, за битието, тъй като тези неща са различни. Могат да се разгледат от много гледни точки. Тук ще се спра на една от гледните точки. Абсолюта не е нито отец, нито баща, нито начало, нито край. Трябва да се знае, тъй като Бог е нещо друго. Значи Абсолюта не е нито отец, нито баща, нито начало, нито край. Той е създал именно Бога. Това е едно ограничение. Затова се казва, че Бог е алфа и омега. Има начало, има край. Има предели. Колкото и да ни обятна тази реалност, тя има граници, има предели. И доброто има граница, и злото има граница. Значи, Той е създал Бога и Той е преди началото и ще бъде след края. Той ще бъде преди алфа и ще бъде след омега. Значи, Той е преди началото и ще бъде след края. Той е бил преди алфа и ще бъде след омега. Това означава следното. Битието, това е външната реалност. Небитието е вътрешната реалност. Значи, битието е външната реалност, а небитието е вътрешната реалност. Докато Абсолюта е нищото. Извън тези две граници. Значи, той не е нито външна реалност, нито вътрешна. Той ги храни, той ги поддържа, но той не е. Не е нито едното, нито другото. Нито това, нито онова. Учителя казва следното. Ние сме създадени като същества с начало, но целта на моето учение е да ви направя безначални. И той обяснява на едно място как може да се надрасне и човек да стане не Бог, а нещо повече от Бога, но това е много специално и след време ще говорим малко, защото е опасно за тези, които работят с ума. Значи, ние сме създадени като същества с начало, а целта на учението е да ви направи безначални. Това е свързано с 8-та, 9-та и 10-та степен на посвещение. Това е, разбира се, вътрешна тайна в учението и затова тя само може да се загатва, но понякога и загатването може да помогне много. Както казах, по-нишата степен е възкресението, докато при другите степени се отива отвъд началото.
там вече човека нито има начало, нито има край. Той може да стане служител във вечността, а може да излезе и извън вечността. В тази връзка искам да ви кажа следното, по което също имаше много въпроси, неразбрани в самото братство. Защото тази тайна е свързана с пътя на всемирното братство, а не на бялото братство. Става въпрос за 8, 9 и 10 степен на посвещение. Бялото и черното братство е създадено от Бога. То има начало, има и край. Значи, белите и черните братя са родени от Бога, имат различни пътища и способности, но те имат край. Всемирните братя са родени от Абсолюта. Това са, там се намират така наречените, чували сте ги, 24 старци. И казва учителя, сега се подготвя 25-я. Значи, точно там се намира тайната, тези мистериозни старци, за които понякога може да се каже нещо, но то няма да обясни, тъй като те са по-дълбоки от всяка тайна и от всяка загадка. И така, тайната на пирамидата е свързана с всемирните братя, понеже този символ е тяхна идея. Те са го предали в Атлантида, после от Атлантида в Египет, и той се намира този символ вече и в наши дни, но зависи кой как ще го разбере. Значи, можеш да се върнеш в Бога, учителя казва, можеш с много усилия, с много любов да се върнеш в Бога, но не можеш да се върнеш в Абсолюта. Това са също различия. Значи, можеш да се върнеш в Бога, можеш да се върнеш в Христа, можеш в един момент и да придобиеш любовта, божествената любов, но в Абсолюта не можеш да се върнеш. Там само можеш да проникнеш, да преживееш, но без да постигнеш абсолютно познание. Значи, само можеш да направиш докосване, можеш да проникнеш, можеш да се докоснеш до този въпрос, можеш да преживееш нещо специално в тази връзка, в 8-то, 9-то и 10-то посвещение, но няма да постигнеш абсолютно познание, защото там е нищото. Просто няма нищо, но има всичко, което е по-дълбоко, отколкото, за което казва учителя, там вече не става въпрос за око не е видяло и ухо не е чуло, а учителя казва, че там нито душа е видяла, нито дух е чул. Значи нито душата може да има представа, нито духа. Там става въпрос за нещо съвсем друго. После учителя казва, че ние включваме в себе си всички светове до Бога. Но оттам нататъка нямаме достъп. Значи ние включваме в себе си всички светове до Бога, тъй като всички светове, става въпрос за всички вселени, защото учителя казва, че те са произлязли от любовта. Значи, що можем да се домогнем до любовта, можем да се домогнем и до всички вселени, до всяка вселена. Но оттам нататъка нямаме достъп. От тук нататък достъп имат само всемирните братя. Както казах, всемирните братя, това са тези тайнствени 24 старци. Например, един от тях е Мелхиседек. Не съм ви разкривал за неговия таен живот. След време, ако учителя пожелае, ще кажем нещо за неговия таен живот. Но той е един от тях. Те не са бяло братство, пак подчертавам. Те са над него. Те го управляват, те го коригират, те го осмислят. И когато трябва, се намесват да му помогнат. Но да се върна към по-нишите степени, които водят към възкресението, тъй като нали, на нас не стига, на много от нас да постигнем възкресението, да постигнем познаване на себе си, пък даже и нещо по-малко, за да не отидем съвсем нагоре. Учителя казва, аз мога да уча само тези,
които имат неизменна любов. И после казва, значи аз мога да уча само тези, които имат неизменна любов. И после казва, защо ви е необходима ангелска любов и защо ви е необходима божествена любов и обяснява. Значи, защо ви е необходима ангелска любов? За да имате огън. С този огън се излиза извън света. Значи, за да имате огън, с този огън се излиза извън света. Това е духовният огън на неизменната любов, на чистата любов. После казва, защо ви е необходима божествената любов? Това е вече нещо по-дълбоко от огъня. Учителя казва, за да имате корен в абсолютния път на развитието. Значи, за да имате основа, става въпрос за духовен корен. За онова дърво, което преди време говорихме, което няма корени, нито външни, нито вътрешни. Ако си спомняте, преди време говорихме за дървото без корени. Значи, за да имате основа, за да имате корен в абсолютния път. Това са двете най-важни начала за ученика за сега. Значи, ангелската любов и божествената любов. Именно божествената любов разкрива една от най-великите тайни, че някога е било само ден. Тъй като атлантите са знаели за тази тайна, те са знаели, че преди във вечността имало такива условия, когато е било само ден. Именно божествената любов, който се домогне до нея, разбира тази тайна, че някога е било само ден. Това има тайно съотношение към първата раса, преди Атлантида и Лемурия, първата слънчева раса, в които белите братя са били на много високо ниво и са успяли да обучат, тук в случая говоря за всемирните братя, които са създали първата раса слънчева и са успяли да обучат някои бели братя, които после са влязли в третата раса, в толтеките и оттам е тръгнала културата на народите.